първо искам да се извина на цялата синя общност, че излежахме малко като капсулирани клуба последните месеци, за което аз също имам така и приемам, че имам сериозна вина, но това е и не, от независещи от мен причини. Много от нещата, по които се работеше в клуба и продължава да се работи, изискват пълна конфиденциалност. Но от тук нататък мога да ви да гарантирам на сините фенове, че всеки месец по един или друг начин те ще бъдат запознавани с всички действия, които се извършват от клуба. Искам да ви поздравя за това, че ще уважавате нашата пресконференция, да ви пожелая светли празници на цялата синя общност, здраве и приятно прекарване на коледните и новогодишните празници. Предполагам, че след изявлението на и отчета на господин Георгиев, вие ще имате достатъчно въпроси, на които и аз, и Боримиров, и Боби ще имаме удоволствието да ви отговорим. Благодаря. Смятате ли, че вие като ръководство се справяте с това, което е вашата длъжност с начало на Левски? И има ли път към разбирателство с феновете, с които връждувате, защото не мога да кажа, че сте абсолютно всички фенове на Левски? Аз мисля, че цифрите, които бяха изнесени, категорично отговарят на първи въпрос. По втория въпрос аз не съм отказал абсолютно с никой, никога, среща и, и на каквато и да е тема разговор, която да е полезна и да е добра за Левски. Така че аз съм винаги отворен за разговори. На някои от феновете обаче аз трябва да им кажа, че с мене много по-лесно се говори и много по-лесно се постигат нещата с добро. С лошо трудно ще постигнат нещо. А и не ми доказват нещо на мене. Те вредят по начина, по който чухте на Левски. Но аз още един път казвам, готов съм да седна и да разговарям с всеки на всяка тема. Само да допълня, ако може, ако е удобно. Те са обидени още заради една реплика ICT, ако се сещате, за тогава беше пак за акциите. И търсили ли се ли тогава? Имали ли сте разговор по този въпрос? Не. Не сме имали разговор, но още един път казвам, аз съм готов да разговарям по всички теми и с абсолютно всеки. Ако става въпрос за обида, аз имам 1000 причини да съм обиден през тия много повече от тях. Така, и въпреки всичко казвам, готов съм, както и ги поканихме юни месец, и те не дойдоха. Но ето, заявявам го публично, да, готови сме да водиме разговори на всякакви теми. Но да се опитват да ме притискат, едва ли не да ме задължават, да ме рекетират, да прехвърля акциите в клуба, това няма да стане. Ето, казвам го ясно и категорично, да се знае. Но за разговори съм отворен 24 часа в денонощието. Няма никакъв проблем. Дарик Радио. По повод въпроса на колегата, свързан с Васил Бошков, казвате, че не сте говорили, а възможно ли да поменете такъв разговор? Той сега е по-различна ситуация, че тук в България. И към господин Сираков имам въпрос, понеже казвате, че най-големият процент, по който да е един от най-големите повишения, е това участието в евротурнирите. На живот и смърт е сега участието на Левски в евротурнирите през този сезон, с оглед, че отбора падна за пъти, трябва през този месец толкова да се бъде. По принцип, на живот и смърт е участието на Левски в евротурнирите всяка година. Поне от съзнателния ми живот, който съм водил, това е задължителна цел пред Левски. В този случай още повече. Разбира се, в евротурнирите се участва когато го заслужиш. Не колко много го искаш, трябва да го заслужиш на терена. Така че ние ще направим всичко възможно през пролетта да изглеждаме по такъв начин, че да заслужиме участието си в Европа. Първият въпрос беше... Дали е възможно да влезете в разговор с Васил Бошков? Ами всичко е възможно. Аз в интерес на истината чувам
как едва ли не аз съм бил постоянно лице на Васил Божков, на Бойко Борисов, на кой ли не още, да ви кажа на всички, да им кажа на тия момчета, дето ги разпространяват тия неща, че Наско Сираков не е бил постоянно лице на никой и зависим от никой през целия си живот. През целия си съзнателен живот. Единствено съм зависим от семейството ми. От никой друг. И вие, повечето от вас журналисти, тук са, от, има и от по-старото поколение, те ме, вие ме познавате достатъчно добре, как си представяте аз да бъда поставено лице на някой. Че мен 12 години ме държаха извън Левски точно за това. Аз, когато става въпрос за Левски, не мога да бъда зависим и не мога да бъда контролиран от никой. Правя това, което смятам, че е добро за Левски. С това съм известен. И не искам никой да се обижда. Васил Божков не съм го чувал повече от 2 години. Да си има другия. Той има сега наистина доста проблеми на главата си, че да се срещам с него, но аз с Васил се познавам от повече от 30 години, така че в момента, в който се наложи в името на Левски да проведа разговор с него, ще проведа не един, ще проведа 100, ако трябва. Спортал. Господин Шарков, доколкото разбрахме и трансфери Левски е направил не малко приходи, само че сега може да спусна Драган Краев без пари, Петри също няма договор. Това само бъдеще да говоря с това. При всички положения ще е загуба. Но да ви кажа, миналото лято Манчестър Сити станаха европейски шампиони и Гюндоган си тръгна без пари. Ако си спомняте, това е един футболист, който цената му е сигурно около 50 милиона евро. Така че това не е нищо ново под футболното слънце. Случва се във всеки един отбор и във всяка една страна. Разбира се, Анди Краев и Петрис имат договори за още 6 месеца. Нищо не се знае какво ще се случи. Разбира се, те трябва да си заслужат първо място в Левски в следващите 6 месеца. И ако треньора, треньорското ръководство преценят, могат да ги използват. Труд Нюс. Тренерски щаб е назначал с Николай Костов. Сега променил ли се това нещо? Остава ли той треньор? Има ли кандидат или вие въздействате други варианти на него заместник? И... Защо ми го задавате този въпрос? Защото се спекулира в определени медии. Не само защото резултатите последните месеци, два не бяха... Ами трябваше при една година да ми задавате този въпрос. Защо не ми го задавахте тогава? Да, по никакъв начин не ми е минало през главата да сменям Николай Костов. Плюс това резултатите, ако говорим сериозно, резултатите тази година са по-добри, отколкото миналата година. Така както съм стоял на 100% зад гърба на Станимир Стоилов, така стоя на 100% и зад гърба на Николай Костов. Той е и ще бъде треньор на Левски. Българска национална телевизия. Притеснява ли тази подписка, която започнахме днес, за подписка на сдружението за набиране на, те казаха, не е, на обикновени фенове, всички са фенове на Левски, да искат мажоритарния собственик да даде акциите. От гледна точка задавам въпроса така, да се получи такъв тип противопоставяне между едни фенове и други фенове, особено това, което виждаме на мачовете. 1000 скандират срещу вас, 2-3-5 хиляди ги оборват с друга теза. Това е противопоставяне, което по този начин би, дали ще се дълбочи с това? Изключително много, той е изключително много вреди на Левски, това е ясно. И това е най-болната тема в клуба от 7-8 месеца. Само че аз не мога да влеза в главите на тия момчета и да им променя мисленето. Мисля, че там повечето е на лична основа, между мен и ръководителя им. И затова смятам, че те ще си карат по този начин. Но подписката не виждам какво, с какво може да ме притесни. Още преди 3 години, когато при 2 години и половина, когато започнахме да работим по темата за сдружението, още тогава и те споменаваха цифри,
които ако бъдат постигнати, и аз се съгласих, разбира се, с тях, да им бъдат прехвърлени акциите. Мисля, че на този етап те са изключително далеч от тези цифри, така че мисля, че подписката е наистина е още един придатък към това противопоставяне, което има сред феновете. Заповедайте. Да, благодаря за този въпрос. Между другото го бях забрал. Никога в живота ми не съм се молил на абсолютно никой да се обажда на който и да е за мене. Пепи Димитров е един лъжец. Завършен лъжец. Защото аз не го бях чувал повече от 3 месеца. Чух го 20 дена след като акциите вече бяха джиросани на мое име. И той ми обясняваше как Станимир Стоилов не може да дойде сега треньор, трябва да стане спортен директор, той да назначи треньор и в момента, в който отбора достигне неговото ниво, той тогава да се завърне на треньорската скамейка. Това ми е разговора с Пепи Димитров. Още един път казвам, той е един завършен лъжец. А и пак казвам, хората тук ме познават повечето. Аз първо да ви кажа, ще ме е срам да се обаждам на някой да му казвам да агитира за мене. Мен ще ме е срам, аз не разбирам така живота си. Не го приемам. И затова пак казвам, това е една огромна лъжа. Той същия човек ме убеждаваше първия ден след като се създаде сдружението, че до една седмица сме щели да съберем 50 000 члена. Това нормално ли ви се струва и на вас? И аз му казах, че не е добре. Че ние да имаме 100 офиса в цялата страна, не мога да съберем 50 000 члена. Дари Краля. Господин Сираков, имате ли рецептата? Знаете ли, то е много трудно как да се получи това така мечтано обединение да се случи отново на феновете. Освен, разбира се, по най-естествения начин, ако отбор играе силно и печели. Ами, аз и нямам рецептата. Аз ако имам рецептата, ще я кажа. Но пак мисля, че всичко може да се случи на базата на разговори, на базата на отстъпки в името на най-голямата цел, Левски да е добре. И пак казвам, аз съм готов на всякакви разговори. Дали ще ми харесват или няма да ми харесват, аз това няма никакво значение. Когато става въпрос за Левски, съм готов на всякакви разговори. Но не на ултиматуми и на рекет. Искам да кажа, че за мене беше абсолютно очакван този спад в резултатите, не в играта. Защото в 90% от мачовете, които не спечелихме или загубихме, ние категорично трябваше да спечелиме тия мачове. С оглед показаното на терена. Бяхме безобразно, ни бяха отрязани главите в определени мачове. Безобразно. Получиха се немалък брой непредвидени контузии на водещите ни играчи. Ние нямаме тази възможност, и това трябва да си дадем много ясна сметка, нямаме тази възможност, като примерно Лудогорец и ЦСКА, да разполагаме с 25 почти равностойни футболисти. Ние играме с много по-малко хора и всяка една контузия на водещ футболист или наказание, защото ние играхме последните месец и половина с 4-ма, някъде из 5 човека, които висяха с по 4 картона. Всяка една липса на наш водещ футболист се отразява на представянето на отбора и разбира се, борето е прав, ние сме най-младият отбор. Очаква се, когато напрежението натисне футболистите, това да им се отразява. Но аз не мога да бъда недоволен от желанието им и от представянето им в повечето мачове, които не спечелих. При всички положения ще има входящи трансфери.
ние трябва да се подсилиме. Може би няма да се подсилиме в такава степен, в каквато имаме желание и имат желание нашите привърженици. Но при всички случаи ще има нови играчи, а и постовете, на които на първо време търсиме играчи, това са постовете на Анди Краев и на Петрис. Но търсиме играчи и на други постове, а някъде и сме намерили. БНР. Господин Сираков, 15 марта е дата, която е важна за целия футбол. Вие вече имате ли своя ориентир за това кого ще подкрепите и какво лесно да купувате? Ще настоява да се случи на това Ами, виж какво, за мен тази дата е сакрална. По проста причина, че Иляна, съпругата ми, е родена на тази дата. Така че се надявам да, на тая дата да се роди и нещо наистина хубаво и добро за бъдещето на българския футбол. Първо, ние на този етап ние нямаме и не правиме сметка да издигаме кандидат от името на Левски. Това, разбира се, в следващите седмици може да се промени. Изключително важно за нас ще бъде платформата, програмата, която предлага всеки един кандидат. До момента чувам, че за Митко Бербатов и екипа му знаеме. Чувам, че господин Крушарски щял да се кандидатира. Димитър Аргиров от сегашния изпълком и той щял да се кандидатира. Моля? Валю Михов, доколкото разбрах, не е категоричен, че се кандидатира, но ще проведа разговор с него. Истината е, че ние трябва да видим всичките тези кандидати какво предлагат и как виждат от тук нататък развитието на българския футбол. На всички ни е ясно, че трябва да има огромен завой в работата на футболния съюз. Ако искаме да се отлепим от дъното, ние мисля, че сме и под дъното, един светъл лъч, за който искам да поздравя в момента Илян Илиев, това, което свърши за две седмици, надхвърли изключително много очакванията ми, за което го поздравявам, но това не ме очудва, защото виждаме какво върши Илян в Черно море. Така че на него от сърце е успех. Последен въпрос, Дарик Радио. Господин Сираков, понеже малко нахално ще прозвучи въпрос с оглед всички проблеми, които има речи от финансово, сте спори не само. Но ако погледнем отстрани, Фотен Пловдив има на острия Локомотив, Пловдив строят напред, ЦСКА София ще правят, както сега начин играта на българска армия. Притеснява ли че Левски драматично изостава в това отношение, въпреки че е доста по-неизгодна ситуация? Не ме очудва, че ти е нахален въпрос, защото се познаваме от толкова много години. Разбира се, че ме притеснявани всички. Една от основните цели, които спомена Боби, е да си вземем стадиона. Това е краткосрочно основната цел на ръководството на клуба. Технически да го обясните, какво означава да си го вземе? Търсим, водиме разговори с институциите. Търси се най-добрата формула за Левски, дали ще бъде на концесия, дали ще бъде под наем, няма никакво значение. Въпросът е да е за дълъг период от време и след това вече ще започнем да говорим по другите въпроси.